Stoneheart Premier by Oximo, Висшата лига на строителите, представя един наистина стойностен жилищен проект до Бизнес парк София. Дело на доказана инвестиционна компания с множество завършени проекти във високия клас. Аз съм Пламен Ангелов от Stoneheart Premier и днес ще ви представя нова жилищна сграда в Младост 4, която предлага функционални жилища, безупречно строителство и отлична локация. Всичко това до метрото и в съседство някои от ключовите бизнес центрове на столицата. Проектът се намира в квартал Младост 4 на пешеходно разстояние от метростанция Бизнес парк, магазини Kaufland, Lidl, Технополис и Спорт депо. Локацията осигурява отлична свързаност с града чрез удобен достъп до булевард Александър Малинов и околовръстен път. Сградата разполага с 9 надземни етажа с апартаменти и гаражи, както и с 2 подземни нива, които осигуряват достатъчно складови пространства и паркоместа за нуждите на бъдещите жители на сградата. Жилищата са проектирани с насоченост към различни групи обитатели, от млади хора, търсещи своя първи дом, до семейства, ценящи пространството и уюта. Изборът е богат от едностайни до 4-стайни апартаменти с функционални и просторни разпределения. Това звучи ли ви като домът, който сте търсили досега? Ако да, нека ви запозная в детайли с тази рядка възможност да притежавате имот в толкова качествен и добре обмислен проект. Апартаментите са завършени с 5-камерна ПВЦ дограма, строен стъклопакет и в сезонни стъкла в графитен цвят. Отоплението е на ТЕЦ. Собствениците на апартаментите могат да закупят гаражи или подземни надземни паркоместа с цел максимално спокойствие и сигурност. В сградата са налични денонощна жива охрана и видеонаблюдение. Жилищната сграда е в своята финална фаза на строителството, което я прави подходящ избор за тези от вас, които нямат търпение да станат новодомци. Аз съм Пламен Ангелов от Stoneheart Premier, Висшата лига на строителите. И днес ви представих един качествен, детайлно обмислен жилищен проект в столичния квартал Младост 4 до Бизнес парка. За повече информация посетете сайта stoneheartpremier.bg, обадете ми се директно или елате в нашия офис на булевард Черни връх 51Г, където с удоволствие ще ви разкажем повече, ще ви представим свободните апартаменти и ще ви съдействаме през целия процес от избора до финансирането на вашия нов дом. Ще се радвам да работим заедно. Свържете се с мен.